Здравейте на всички! В момента се намирам до летището в Чикаго, в един спортен бар, до хотела, в който отсядаме, като летим до тук с екипажа. Чакам всеки момент Христо, един мой съученик, да дойде да ме вземе и ще слезем до града, за да ми покаже Чикаго или поне част от него. Доколкото знам, планът е да отидем на Уилис Тауърс, на 103-я етаж на Скайдек и да погледнем града отгоре. И след това ще отидем да ядем дип диш пица, която е едно от най-известните ястия в Чикаго. Ако искате да знаете мнението ми за дип диш пица и мнението ми за Скайла на Чикаго, останете с нас. Добро утро! Добро утро! Така, сега сме с Христо, мой съученик, в колата и отиваме към Чикаго да ме разходи. Ицо, къде ще ходим? Първо ще отидем до Лондон Хаус, емблематично място за Чикаго, точно на пъпа на даунтаун Чикаго. И оттам ще отидем да видим The Bean в Милениум парк. Как го казват на български? Бобчето или какво беше? Бобчето е известно на български. Да, което е... На скулптура. Метална скулптура, мисля, че е около 100 тона тежи. Да, точно така. И не знам... Мастерпис, шедьовъра на Чикаго в Милениум парк. Точно в центъра на града. И понеже сме големи късметли, днеска времето е страхотно. Много е студено, сигурно е около нулата. Един град. Това ще скачиме на Уилис Тауърс, които много дълго време бяха най-високите сгради в света. След като нашите приятели арабите започнаха да строят най-високите сгради, но Чикаго има най-хубавия скайлайн в Америка според мен, така че днеска го на си. Супер! До после! И ти с какво се занимаваш? Какво работиш? Аз съм менеджер на Operations в една логистична компания, което е бизнес, който много от българите в Чикаго работят. С тирове се занимаваш? Да, камиони, които пътуват в цяла Америка. И мога да кажа с удоволствие, че компанията, за която аз работя, е една от големите компании в Чикаго, която е owned by Bulgarians only. 3 българи са оунърите на компанията. Собствениците на компанията? Да, собствениците, които са започнали буквално от нулата преди около 10 години. И с много труд, с много работа и така отдаденост, вече компанията е от най-големите в Чикаго. И точно дойдохме до как се казваше? Аквариум Шед. И от аквариума тук зад мен, всъщност той се намира, е гледка към Чикаго, скайлайна на Чикаго. Това е Тръмп Тауър. Бившия президент на Съединените американски щати. Да може да отразява целия скайлайн на Чикаго. И определено го отразява, защото скайлайна отстрани е невероятен.
град в щата Илинойс. Той е третия по големина град в САЩ след Ню Йорк и Лос Анджелес, с население от почти 3 милиона души. Намира се на брега на езерото Мичиган. През 1871 година в Чикаго е бил първият град в САЩ, който минава 100 000 души население. Интересното е, че точно тогава избухва така наречения The Great Chicago Fire, а именно големият пожар в Чикаго, който изгаря до основи няколко квадратни километра площ и оставя около 100 000 бездомни. Точно тази трагедия води до последвалия бум в строителството и само за 10 години след това популацията нараства до 500 000 души, а през 1890 вече е милион. Бързите темпове на строителство ускорява увеличението на населението и през 1900 година, само 30 години след пожара, Чикаго е петият по големина град в света. Архитектурата в Чикаго е една от забележителностите на града и в частност Уилис Тауър, в която се намираме в момента. Сградата е висока почти 450 метра и има 110 етажа. Ние ще скачим до 103 етаж, където се намира Скайдека. Отваря врати през 1973 година и държи рекорда за най-висока сграда цели 25 години. До 2012 Уилис Тауър е най-високата сграда в САЩ, докато не построяват One World Trade Center, построена на мястото на кулите близнаци в Ню Йорк. Стигаме до моята любима тема, именно храната. Чикаго е известен със своята дип диш пица, която носи наименованието си от съда, в който я приготвят. Приготвя се в малка тава и прилича повече на пай, според мен. Сигурна съм, че другаде не може да се опита и не случайно я наричат Chicago Style пица. Друго не по-малко известно ястие е Chicago Style Hot Dog, който се характеризира с определени съставки, като в никакъв случай не се слага кетчуп. В Чикаго са родени известни личности като първият чернокож президент на САЩ Барак Обама, както и един от най-легендарните баскетболисти на всички времена Майкъл Джордан. Отборът, за който той играе, Чикаго Булс, е в основата на популяризирането на NBA в целия свят през 90-те години на 20 век. Чикаго Булс е първият и единствен отбор до 2015 година, който завършва сезон с 72 победи. Те са единственият отбор, който няма загубен финал в историята си. Друга известна личност е Опра Уинфри, която често е наричана кралицата на медиите. Родена в абсолютна беднотия, в щата Мисисипи, тя става най-богатият чернокож човек през 20 век, както и единственият чернокож милиардер. We pass by some of the tallest buildings, monuments, and structures in the world. You're riding up this 1,450-foot modern marvel in one of the tower's 104 elevator cars. Your trip to the sky deck will only take about a minute. That means your elevator is traveling at a speed of more than 24 feet per second. The tower opened its doors in 1973 and held the title of the world's tallest building for 25 years. The west antenna reaches 1,730 feet above the Chicago streets. We're now passing 850 feet and San Francisco's Transamerica Pyramid, 970 feet and the Yokohama Landmark Tower, Japan's tallest building, 1,062 feet and Paris's stunning Eiffel Tower, the Bank of China Tower in Hong Kong, 1,250 feet and the Empire State Building in New York. And now we're here, 103 stories up. Welcome to the top. И в момента сме на 103 етаж на Скайдек в Чикаго. Понеже сме късметли с хубав ден, слънчев, може да се види скайлайна на Чикаго. Голяма красота. Не. Той мен май е страх да стъпя. Fuck it. То наистина е много гадно. Доста страшно е. Майко. Аз не мислех, че ще е толкова страшно, бе. Go ahead. Sit on it. Sit. Which way? That way. Няма да гледам, Сега къде ще ходим? Ще да ядем пица. Известната пица. Забравяме диети и всякакви такива простоти и отиваме да се насладим на Chicago Style Deep Dish пица. Вау! Приготви се за 2-3 хиляди калории. 2-3 поне. Много бързо. Поне 2-3 хиляди калории. Няма да ям докато стигна до Абу Даби. Ще марширувам 12 часа в самолета.
Може и малко. Ще изгоря. Да, чаква вода ще ям. Така, супер, let's go. Да, и какво? Тая река едно време. Шикаго Ривър, тая река едно време е била, нали, тя все още е в центъра на града и всичките отпадъци са изливали в реката. Да. И понеже тая река, тя се влива в Мисисипи Ривър, която е така известната река на Том Сойер и Хъкълбери Фин. И тая река е отивала до много други щати и големи градове. И понеже всичката мъстина на Чикаго се е изливала вътре и е замърсявала Мисисипи Ривър, е замърсявала другите големи градове в съседните щати. И няколко големи града завеждат дело срещу Чикаго заради това замърсяване. Обаче в това време, както знаем, италианската мафия е била много силна в Чикаго и те са искали да има река в Чикаго. И какво правят? Обръщат течението на реката в другата посока и съдията по делото е бил италянец, съответно Чикаго печели делото. И ние си имаме още река в Чикаго. Наистина много интересна история. All good. All good. А какво качество на американците най-много уважаваш? Какво качество на американците най-много Да. уважавам? Ами много хора не знаят, обаче американците са много толерантни хора. И това, което най-много ми харесва в Америка е, че тук няма значение от какво потекло си, от къде идваш. Ако си работлив човек, ако спазваш закона, ако се грижиш за околните и спазваш правилата като цяло, американците са много щедри хора и могат да приемат всеки един човек, без значение, нали, какъв език говориш, без значение какъв цвят ти е кожата, без значение откъде идваш. Важното е да имаш добро сърце, да си работлив и те ще приемат всеки. Това много ми харесва, че са толерантни. А какво най-не харесваш? В американците най-не харесвам, че те са никога не мислят, има един израз в Америка, thinking outside of the box. Никога не се опитват да намерят решение на проблемите някакво по-нестандартно. Те са свикнали за всяко нещо си има човек. Примерно, ако вкъщи ти изгори някаква кружка, те ще се обадят на някой техник, елтехник, да дойде да види, що изгорява, какво става, да я смени и така нататък. Тоест следват процедурата, каквато трябва да е процедурата. Трябва да се следва Procedures. Точно така, procedures. Което на мен не ми харесва много, защото ние сме, нали, европейците по-различен тип хора. Особено Обичаме ние да от правим- България все пак. Естествено, Ние да. всичко може. Ние сме електротехници, ние сме водопроводчици, всичко. Да, но понякога в бизнеса се губи много време, много пари, ако се следват procedures. Може проблеми да се решават много по-лесно и много по-бързо. Но американците, те са така научени, така са израснали, така са свикнали. Да, обаче като следваш procedures някой път, като следваш процедурата, може да спестиш много пари, защото когато не следваш, може да направиш грешка и да изгубиш страшно много пари. Така че Специално при тебе в твоята работа по-добре да се следват процедурите във всеки един. особено като знаем колко много те е страх от летене, нали? Да, аз съм пакувал само с колата навсякъде. И Let's go! let's go! Супер! И отиваме в момента да ядем пица. Уж местна пицария Deep Dish Pizza. Известната им пица. Hey, how are you?
Така, какво мислим за пицата, която току-що ядохме? Аз мисля, че аз планирах около 2000 калории. Мисля, че ги отвоих, може би в 3 нещо 4000 калории. Пицата беше уникална, deep dish. На мен ми наподоби пай отгоре с Само с глизотийки. 4 вида сирене, гъбки, сосич, такова едната беше с наденичка. прошуто, да. Прошуто и салами. Прошуто, салами, имаше също така и пеперони. Но, да, и беше много интересно. Просто е абсолютно различно от това, което повечето хора си мислят за пица, но е интересно като Като преживяване. На Авеню. А това отсреща е на Майкъл Джордан ресторанта. Стейкхаус. В момента сме на Мичиган Авеню, което е точно в центъра на Чикаго. И Ицо ми разказа една интересна история, че е тук на 3 март вдигат българското знаме. И за националния празник на България. И общо взето, че флаговете на различни държави, особено на тези, които имат като най-голяма популация, които живеят в Чикаго, на 3 март тук имат церемония и издигат българското знаме. Което е много готино. Надявам се някой ден и ние така да правим. Здравейте отново! Вече съм си отново в Абу Даби. Времето тук е страхотно, 25-6 градуса е в сравнение с Чикаго. Както и да е, надявам се да ви е харесал по първия ми епизод. Подготвила съм и нещо интересно за другата седмица. И до скоро! Чао!